Здравейте на всички! Отново сме с рубриката да поговорим за проблемното хранене, като днес мой гост е Илияна от Отгледай осъзнато. Тя е консултант по ранно детско развитие, както и по бебешки и детски сън, но също така е Мартемел практик и сейф ментор. Илияна, благодаря ти много, че се съгласи да направим този разговор и ще ти дам малко да се представиш ти на аудиторията. Да, благодаря ти. Много се радвам за поканата и много се радвам да участвам в твоя канал. Темата ми също ми е близка, защото също съм се интересувала за темите за захранването, с емоционалното хранене. И ти както ме представи, каза вече най-важните неща, така че може да започваме. Когато говорим за проблемното хранене, това несъмнено поражда много притеснение, безпокойство, тревожност у родителите. Може ли да обясниш малко повече как тревожността на майката се отразява върху храненето на детето и върху детето? Да. Значи като цяло, нормално е ние като родители да се тревожим или да се притесняваме, или всъщност да искаме децата ни да се развиват добре, да се грижим за тях добре. Това просто ни е като една биологична потребност, която е заложена в нас като грижа, да се грижим те да са добре. И тази ни наша нужда ни потиква, може би, към тези поведения, да си мислим дали всичко е окей, дали всичко е наред с детето. И когато наблюдаваме, че нещо не е както си го представяме, или че детето ни надава, или че детето не харесва някои храни, или просто още започва с започването още от млякото, ам, тогава се поражда една такава тревожност. Ние си мислим, че нещо правим грешно, нещо не е наред. И просто интересното е, че когато ние се тревожим, прехвърляме тази емоция и към бебето или към детето, защото ние си представяме, че нещо не е наред, а бебетата и децата усещат много добре нашите емоции. Когато ние сме тревожни, ам, те не се чувстват в сигурност и всъщност и те се започват да се тревожат, въпреки че може би от тяхна гледна точка не биха се тревожили. Защото всяко дете се ражда с тази способност да усеща всъщност кога е гладно, кога не е гладно и да поема това количество хранене, т.е. мляко или после вече хранене, което на него му е нужно. И тази регулация на храненето си е всъщност също водена от самото бебе. То си казва колко много иска да случи и пуска градата или млякото това в шишето автоматично, когато вече си е готово. Там всъщност идва това, че ние заразяваме чрез нашата тревожност всъщност бебето, което може би всъщност преди това не е било тревожно. И несъмнено това след това прераства в един малък свръхконтрол и въобще борба за Да, кой да държи контрола по точно време на така. хранене. Да, да. За често говоря за емоционалното хранене и за нехраненето и как емоциите са свързани с приемане на храна. Какво може да ни кажеш ти по въпроса? Да. Значи емоционалното хранене е всъщност нещо, е всъщност хранене, което се случва не от глад, защото възрастния, да кажем, възрастния е гладен или детето, защото самият човек не може да изпитва някакви трудни емоции, като например някаква тъга или стрес, т.е. изпитва трудни емоции и не може да се справи с тях и прибягва към храната, за да се успокои с тях. Или ако има нужда от успокоение, утеха или пък му е просто скучно, прибягва към храната като средство за регулиране на тези емоции. И това нещо, тази взаимовръзка с емоциите и храненето се случва точно в най-ранното детство, когато децата всъщност започват да свързват, или когато родителите или обкръжението използват самото хранене като средство за възпитание. Като, например, ако награждаваме детето с ако изядеш това и това, ще има десерт. Или ако изядеш, или ако бебето или детето, примерно, е паднало и се е ударило. Това е много типично за нашето общество. Ако се удари, му се дава нещо сладко или някакви бомбони.
или нещо, което да го отклони всъщност от трудното чувство. И ако това нещо става като модел, ние награждаваме детето или го хвалим, или кажем, ако си послушен, ще ти дам сладолед или ще ти купя това или това. Така просто използваме това като манипулация и детето свърза всъщност, че трудните чувства трябва да ги пребори с храната, и която проблема е, че всъщност храната няма да му помогне да си пребори тези чувства или да ги регулира, а всъщност храната само за кратък срок от време му придава някакви такива позитивни чувства на щастие, но после това ниво на тези хормони, които му изпитва чрез храната или чрез сладките неща, изчезват. И всъщност тези хора клонят към затлъстяване, напълняване и всъщност имат проблеми, които продължават през целия им живот. Затова е важно как всъщност подхождаме към храната, дали я даваме на детето като награда или като утеха или не. Какво може да направим вместо това, нали, е често важно. Как да го накараме детето, всъщност или как да подкрепим това да не развива това емоционално хранене, като сме там, като сме присъстващи за тези емоции, които изпитва детето, като той има нужда от нашата регулация. Тоест, ако детето е паднало и се ударило, аз ако съм там и го придружа в тази тази утеха, детето се научава, че че може да се справи с тази емоция с помощта първо на майката или на таткото, или който е да е бил грижащ се. И след това то прави връзка в мозъка. Аз, примерно, имам трудни чувства, и след това бивам успокояван. И чрез тази връзка става една опитност и тя се затвърдява и то си успява после да регулира от само себе си, нали, тези трудни емоции. Може би да е тъга по същия начин, или ако е някаква скучност, нали, не е да вземе ти храна да си хапнеш, за да пребориш скуката, всъщност да изтърпим това нещо. И така предотвратяваме или да не го награждаваме, примерно за послушание или за нещо друго, а просто да кажем по друг начин имам нужда от твоята подкрепа или нещо си, зависимост вече от ситуацията, но всъщност не да я предлагаме храната или сладкото нещо като някаква награда и някаква цел да получим послушанието на детето. Сега се сетих за един разговор между дете и майка в магазина. Ако се държиш прилично в магазина, на каста ще ти купя шоколадово яйце. Да, Това е да, това доста е. типичен пример. Да, Аз също така ми хрумва за вълшебната целувка пък на мама, когато се ударя и падна и мама като го цунка да ми даде, а не да го заменя с нещо друго. А, да. Включително до съвсем скоро големия ми син, така това беше в обращение. Сега вече ми казва, аз знам, че няма да ми мине, но ми е приятно да го правиш. Нали, беше Да, да, по-пораснал, но някак си да, усеща, че това е по-ценното всъщност, връзката да, между нас и реакцията, отколкото това, което получава. Но да. за съжаление, дали заради забързаните обороти или не, М, много често награждаваме със сладко. да, Понякога да, може да си го обясним с факта, че наистина в нашето детство не е имало такива неща, не е имало такова разнообразие и да. наистина е било специално. Вече обаче не е М, специално. Специалните неща вече са да, други, но ги заменяме изключително често. Какво би точно казала така, за да. емоционалното, по-скоро за отказването на хранене при емоции? Това обикновено Мгм, е при силен стрес. Аз лично го забелязвам много често при тръгване на детско заведение при моите м, клиенти, но може да се отключи естествено по други причини. Понякога може да е развод, друг път е поява на братче или сестриче, някой път пък е смяна на жилището като нещо много, много различно за детето. да. Нормално е всъщност, като физиология или от биологична гледна точка, децата, когато изпитват стрес или дори възрастните, нали, ако имат някакво като нещо здравословно, е всъщност, ако те не ядат, когато изпитват някакъв стрес или някаква тревога, всъщност, защото самите хормони, които се изпитват при тъга или при стрес, всъщност тази флората на стомаха всъщност е така, че те по-скоро да не искат да ядат. Активността всъщност се намалява и всъщност е нормално да реагират по този начин, т.е. да не искат много да ядат.
А при деца, примерно, които вече са станали като емоционални, да ядат емоционално хранене, да има такова пристрастие, е точно обратно. Те започват да ядат просто така още повече, като мислят, че това, нали, всъщност, или подсъзнателно, те всъщност не го решават по някакъв съзнателен начин, а подсъзнателно, че ще решат по този начин този проблем. Така че а, тук бих казала, по-скоро е да наблюдаваме детето, да го подкрепим в тези емоции, които изпитва от тази нова промяна. Нормално е всяка една промяна, каквато и била тя, да я предизвика някакви отрудни чувства, може би несигурност или и тъга, че нещо не е станало както е било преди. Тук също ние по-скоро да наблюдаваме със спокойствие, с доверие в детето и да го придружим в тези тежки чувства, отколкото някакъв натиск да налага или да го насилваме по някакъв начин или да му натякваме, как да кажа, ето сега пак нищо не изяде или пак нищо не ядеш. По-скоро да казвам, да, наблюдавам, че като наблюдение, наблюдавам, че днеска не яде или не опитал това или нещо не яде. Да поговорим или да отделим повече такова самостоятелно, качествено време за детето, за да може да му помогнем да пребори тези чувства. Или да усетим всъщност какво е корена на тревожността му. Да намалим времето за хранене и да увеличим това за свързаност. Да, точно така. В Да, общи линии, да, отколкото да престояваме на масата и да си казваме, ето, един час стоим на да, масата, едва ми изяде 3 да, хапки и сега тук се мъчим, да, борим се. да, точно да. Перфекционизъм и майчинство, това възможно ли е да се случва? Много хора Кратък са разговор. така заложено в себе си това да бъдат перфектни и им се получава в много неща, които зависят само единствено от тях, да си изпипват всички детайли, но майчинството Да. може ли да върви ръка за ръка с перфекционизъм? Ами, кратки отговор бих казала, че не, не върви. Защото мисля, че чрез майчинството ние като жени, като личности, първо се раждаме наново. Ние се променяме изцяло, нашия мозък изцяло се променя. И децата ни променят, и самите ние вече не сме същи, каквито сме били. И децата просто вкарват в нашия свят едно такова усещане, че всъщност ние не можем всичко да контролираме. Не можем да имаме същия начин на живот и същите структури, същите неща, които сме били преди. И това нещо, ако се опитваме да се борим срещу него, т.е. да правим всичко перфектно, както е било във всяко едно перфектно домакинство, перфектно изглежда къщата, прекледно е подредено, перфектно готвя, всичко в най-здравословния начин, най-перфектния начин, тогава всъщност си създаваме сами на себе си този натиск, и този натиск се предава и естествено на децата, т.е. фокуса отива към нас самите, ние да сме, защото ние всъщност не знаем защо, може би подсъзнателно, защо го правим или защо се стремим към тази перфектност. И влизаме в един ежедневен стрес и натиск и към детето. И това се отразява естествено и на детето, и започва и то да се тревожи, да си казва нещо не е окей, и също нещо не е перфектно и трябва да бъде перфектно, не е перфектно, и става един магиосен кръг, в който се въртим. Всъщност, да, мисля, че е важно да си кажем, не можем навсякъде да сме на 100%, просто си избираме кой етап на развитие, в кой етап, кое ни е приоритет, да си поставиме един-два приоритета, за да не ставаме сами към себе си, да си създаваме този натиск и стрес. И може би до някаква степен да не стане всичко като един чеклист, който трябва просто да отметнем по Да, най-добрия начин, а наистина да знаем, че срещу нас стои една жива личност, която в момента да, се развива и ние сме точно отговорни така, за да. това развитие. Да, да, Ще има да. изцапано, ще има неизядено, ще Да, има допълнени желания за допълнително, да, тук ще излезе с петно по да, дрехите и така нататък, но това да, са деца и те се точно учат така. от всичко. Те се учат от всяка една опитност, да. И толкова на мен ми дава това също толкова много спокойствие. Точно това, че всичко е само един период от време, всичко си идва после на мястото. Просто в момента приоритет е такъв, това не остава за винаги.
И това ми дава на мен едно спокойствие, че няма нужда всеки път да съм перфектна във всяко едно отношение, а всъщност да съм присъстваща, да съм там, да давам точно това, което в дадения етап имат нужда децата. И после идва момента, в който мога да си взема това време и за себе си, и за нещо, което на мен ми е, примерно, важно или а, нужно за мен. Времето за мен май е голям. По-скоро не успяваме много от родителите да си кажем, че е също толкова важно, колкото времето с децата. Да, да. А как осъзнатото родителство се отразява на храненето на детето? Мгм. Мисля, че осъзнатото родителство, всъщност да осъзнаем, да сме по-осъзнати, за мен означава да рефлектираме себе си, да знаем своите си модели на поведение в определени моменти, да сме анализирали себе си, всъщност и да сме осъзнали откъде ни идват някои модели на поведение и защо ни идват и как вече реагираме към детето всъщност. И това нещо ми помага на мен да разгранича кои теми са мои теми и кои теми са на детето, без да ги сливам, защото ако, примерно, аз през цялото време си казвам, ако не съм осъзната в тези неща, може би ще очаквам и ще проектирам същите неща, които към мен. Ето, виж, сега пак не е яло, нали, или ще се тревожа през цялото време и всъщност ще си мисля, че детето е проблема в цялата тази история. Но всъщност детето само показва някакво поведение и ние реагираме вече, като реагира като огледало на това, което получава. И ако аз през цялото време си мисля нещо, това означава, че аз го интерпретирам по този начин. И той има всъщност, темата е всъщност свързана с мен, защо изпитвам тази тревожност, какво всъщност я поражда, защо я поражда. И мога да отделя това нещо от себе си, да го работя над него, без как да кажа, да заразявам и детето към нея. Детето може просто да е дете, което и по-избирателно се храни, което е нормално да показва друго поведение от, примерно, от първото ми дете или от някакво друго дете, което познавам от приятелка. И когато мога да осъзная и да рефлектирам себе си, мога да отделя всъщност и да не натоварвам и детето с тази тема, а всъщност да го видя по един неутрален начин. И това е, мисля, най-важното, което за мен това осъзнатото родителство може да помогне чрез перспектива, нали, за храненето като цяло. Мога да обобщя да се погрижим първо за вътрешното си дете, за да Да, грижим добре и за това, което имаме да, физически в момента при нас и отглеждаме и точно така. да Да, гледаме в момента. да, да, Всъщност, да. храненето е голяма част от ежедневието на едно дете. То се случва около М, 5 пъти общо взето, да, когато вече еде и твърда храна имаме предвид. И така че доста имаме поле да действаме и да градим или в някакви аспекти дори разрушаваме или да се раздалечаваме с детето си. да, да, Но много често, точно когато така. детето не яде, седят така мотиви, като не мога да нахраня детето си. Това най-лесното на света. Всеки М, може да нахрани детето. м, м, Не м. мога да му дам най-основното. Ако не яде, ще се свърши, няма да го има. Така едни много, много глобални въпроси стоят Да. в нас и понякога наистина изисква много, много осъзнатост да можем да ги М, поставим пред себе си и да си кажем, абе, детето ми всъщност може би няма сериозен проблем с храненето, а аз го правя такъв. точно така, да. Да. Да Защото аз знаем започвам точно все откъде. по-често да виждам М, точно тази част на м, проблемното хранене, в която дори деца, започвайки при мен сесии, те в кабинета започват да се хранят, въпреки мгм, че сесиите са с родител, вкъщи не могат да го м. пренесат и става много, много така едни омагьосани кръгове, в които в някои моменти дори спирам работа с детето, да започвам само с родителя и Да. с М, това да се погрижим да се променят нещата в къщи, защото определено не винаги проблема е в детето. да, да. И аз така мисля, защото
А, Като цяло вече всеки има някаква различна представа, всеки е преминал през различни етапи на развитие в своя живот, има различна биография и това, което е една представа за една майка или за един татко, за един родител, всъщност, примерно, ако моята представа е, че това дете трябва да изяде сега това, примерно, ако започнем още от бебетата, едно бурканче с пюре, при захранването с пюре, ако това е моята представа и това е някакво количество, което аз си го представям и си знам, че това, ако моята цел или вътрешното ми удовлетворение, то винаги идва от някаква тревожност от мен. Нали, това моето поведение се води от някакви чувства, които аз изпитвам. Аз изпитвам някакво чувство на тревожност. Защо го изпитвам? Защото имам да позволя тази тревожност, че всичко ще е наред. Такова недоверие, не вярвам и нямам доверие, че детето може само или усеща само кога е гладно, кога е сито. То го има това вътрешно чувство, обаче аз като имам нужда от силен контрол на тези неща, естествено контролирам и тогава аз задоволявам самия себе си, като сигурност си давам. И ако моята представя е, че трябва да изяде едно цяло бурканче с пюре и ако моето дете не го изяжда, ето това е някаква голяма тема. Всъщност, ние в сейф, като в сейф курсовете, всъщност, също наблюдаваме това храненето, нали, още като е бебе детето, и защото храненето всъщност се случва, да, както казах ти, много често. И това е една ситуация на привързаност, се казва, нали, аз как реагирам още от началото, нали, на тази храна. Тревожа ли се, не се ли тревожа, вярвам ли, че то ще си покаже, не вярвам ли, или просто гледам по-скоро моята навътре към себе си, какво аз всъщност желая, или наблюдавам детето какви сигнали ми показва. И оттам вече идва каква ми е моята представа, колко трябва да изяде. Ако примерно имам това знание, че не е задължително да го изяде цялото, вече ще има едно по-различно усещане, може би, отколкото да се поставям под натиск, че трябва да се изяде тази порция. Определено. Ам, Това пък води до темата за семейното хранене. Част от семейното ежедневие е да имаме едно истинско пълноценно семейно хранене, което не означава аз Да. присъствам докато детето ми яде и после аз ям с мъжа ми заедно, едно цяло семейно хранене. Да. Какво е твоето мнение по въпроса? Да, да. При мен, моето да, мнение е подобно. Като цяло в началото много често също и аз бях сама с детето и си го хранех сама или се получаваха тези ситуации. После започнах да чета в тази насока при захранването и тогава четох, че е много важно точно това, което казваш ти, да самата атмосфера на яд, просто яденето да не е целта, като аз взимам тази порция и трябва тя да влезе в това бебе или в това дете, а всъщност ние заедно тази атмосфера на приятност, на свързаност, а, на присъствие дава много повече на децата, отколкото това ние сами. А то вижда как ние ядем, как ни дъвчим. Тоест, всъщност, то гледа това, което ние правим. Ние дали се радваме от тази храна, дали я приемаме, просто се налапваме или го приемаме като нещо позитивно, при което се срещаме заедно, има някакви разговори, някаква позитивна атмосфера и която е без натиск, без да имаме ние натиск и някакво очакване към детето да изяде нещо или да пробва от нещо или през цялото време да коментираме нещо от и сега от този картоф нищо не опита да е след като, просто като да приемем това, което това, което изяде детето и че всъщност за бебето в началото и да децата храната е нещо, което те не ги приемат като храна. Аз сега виждам това нещо и го изяждам и ще се наям. Или временно, те първо почват да играят с тази храна, да я мачкат, да я блитат, да я гледат. И затова за тях е много важно да присъстват, да гледат нас и да опитат от тези неща в някаква спокойна атмосфера, без натиски, в някаква приятна атмосфера. И когато виждат нас как ние се наслаждаваме, как на нас ни харесва, всъщност го свърза с нещо позитивно
И по този начин влияе точно тази атмосфера доста на захранването на детето и на неговото отношение към храната и яденето. Определено създаваме цял един модел на поведение и Мгм. този модел, Да, когато е свързан не с стоим всички на масата и се започва яш, яш, не си ял зеленчук, не си взял това, да, още една лъжичка. Това вече не да. е атмосферата на семейното хранене, това е просто едно Мгм. наяждане заедно. Да, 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 точно да. А какъв съвет би дала на аудиторията? На всички, които ни гледат, бих дала съвета а, да сме по-спокойни към това и да следваме детето. И вече как да станем обаче по-спокойни, защото то ни идва тревожността, която имаме, ако я имаме и ако е вътре в нас, дори да кажем бъди по-спокойна, всичко ще е наред, това няма да ни помогне да преборим тази тревожност, а всъщност да се вгледаме, да сме по-осъзнати отново, да видим, да наблюдаваме себе си, да рефлектираме в тези ситуации какво е всъщност, каква е моята цел всъщност, защо се тревожа всъщност, какъв е моят страх всъщност, защото към тревожността винаги има някакъв страх от нещо. От какво се страхувам, кое се корени в това нещо. И оттам вече да тръгна, за да мога да видя в себе си откъде идва това нещо, защо идва и тогава вече да си отговоря на въпроса и, и да мога да бъда по-спокойна. Защото само с бъди по-спокойна няма как да се промени един човек. И да не приемаме себе си като аз го правя така, това вече е грешно, колко лоша майка съм, а всъщност не е, че съм грешна или нещо правя грешно, съм лоша майка, всъщност не съм се научила на това или всъщност още не го знам. И тук идва вече а, нещото да следвам детето. За да следвам детето, ама то, нали, може пак от тревожността, от страха да се развие това, ама аз откъде да знам, че то се не е яло достатъчно. Нали? Почвам да меря. Още познавам много такива хора в моето обкръжение, с които съм или съм работила, или сме познати приятелки. А, Няма как да следвам сам да си кажа следвам детето, а всъщност трябва да започна от себе си и оттам вече да мога да следвам, да видя детето без този моя филтър, като вече както е в реалност. И тук как да стане това нещо? За мен най-важното е знанието, да се въоръжим със знание, защото знанието ни дава тази сигурност. На мен поне знанието ми дава сигурността, че примерно баба ми, ако ми каже, дай му, то сега плаче, дай му този бомбон или дай му това да яде, аз мога да ги кажа, няма да стане по този начин, не, това не е добре. Или достатъчно е яло детето, не да ми се внедряват отстрани, всъщност естествено и от обществото някакви тревожности, а всъщност аз да имам увереността в себе си, а тя се изгражда чрез някакво знание. И като знам, мога да съм уверена и да преборя вече собствения си страх или тревожност или нещо. Но всичко пак започва да се, от това да сме по, как да кажа, да може да видим някои неща и да започнем от себе си. И когато промяната започне от нас, се променят и другите части на семейството, всъщност. Буквално да започнем от себе си. Да, да, да Защото започнем от себе си, да. да може детето да се променя, трябва първо да стане от възрастния. Няма как Да, да е обратно по никакъв начин. да, да, точно да. Ти благодаря за отделеното време за този разговор и се надявам да е полезен за аудиторията и наистина повече родители да могат да се обърнат към това вътрешно дете и да знаят, че колкото повече се погрижат за него, толкова по-добре ще се грижат за собствените си деца в момента. Да, да, точно така. И аз много вярвам и затова сме и тук. Да говорим по темата, да обсъждаме и да разпространяваме това знание за повече уверени родители. Благодаря.